с любовта. И сега, ако ми позволите, искам за следващата песен да поздравя всички жени, които са тук. На които дами да кажа, че животът е чудесен, животът е прекрасен, без значение на колко години сме. Важното е да има хора, които да ни обичат. Важното е ние да обичаме. И затова ви желая любов, да ви радват деца, внуци и само хубави неща да ви се случат. Мили момичета, на всички вас. Специално за вас е следващата песен. А тя се казва Твоя. Я да ви чуя.